Шампиона в тежка категория Студио Митко Касумов 4К. И също така за най-добрия оператор за Студио Касумов. Най-добрия! Пепел, по желание на Мравчо, той си поиска тази песен. Поздрави много специално. И след това продължаваме само с веселата част на оркестъра. Дали сега е пълен моя ден и всеки се кълне с любов без край към мен, но питам се защо, когато бедна бях, край мен не виждаха аз, поне един от тях. Смее се моето лице, но дадох в мен моето сърце. Този свят носи любовта. Смъртен е уби човека, но защо забравя всеки, че е само гост на тази добра земя? Према пепел и забрава свършва всяка земна слава. Никой нищо не взема на оня свят. Смъртен е уби човека, но защо забравя всеки, че е само гост на тази добра земя? Права пепел и забрава свършва всяка земна слава. Никой нищо не взема на оня свят. Забравя всеки, че е само гост на тази добра земя. Прах в пепел и забрава свършва всяка земна слава. Никой нищо не взема на оня свят. А сега искам да поканя Шампиона в тежка категория Студио Митко Касумов 4К.